Джамбазов, много сериозно. Супер среща, нали? Сериозно. Джамбазов, между другото, има само тази загуба в България. Той няма друго. Само единствено от него пътна. Аз наистина си приписвам Шибани да говоря за теб или за нас. Не, аз говоря за принцип. Точно това ти казвам, че виж какви хора има. Аз не ща никакви заслуги. Не искам да се знае историята. Примерно няма да казвам имена, но ти спомняш колко 20 спортна работа. Здравейте, пичове! Ето тук, след няколко такива интервюта, които ми взе Оги и Георгиев, се присетих, че мога да се обада на бивши мои съратници и състезатели, за да си поговорим в един точно наш подкаст на Гладиатор Букино, нали така? Ние сме били от този двор всичките, нали така? И сме били още в самото начало, когато нямаше нищо такова в България. Какво си спомняте вие, искам да ви питам? Първо Радейков, защото, ето и сега днеска си поговорихме малко, той беше първият, който придърпах там да тренира Силия, защото аз тогава нямах намерение да развивам нито ММА, нито нещо такова, просто исках да науча Илия да се бие. Защото той беше културист, 125 кг животно, мускул. Само мускул и не работихме там при разни богаташи. Аз се му казвам, животно, ако ни подкарат някъде, ще ни пребият и аз трябва да се бия и за себе си и за тебе. И в един път в един фитнес на центъра го удуши и то тогава се напъка този пич, нали, да тренирам. Там той понеже беше много як, аз не знам дали го... И помниш ли го, като беше още 125 кг? И като бяхме на центъра там, чакаме шефа се обади, това време тренираме там. И около него едни до петък, и толкова е. И дига разни килограми, чудо, видиш. И хората оцениха, и аз ми казах, до петък, за 10 секунди ще те удуша, ще пребия. Какво се радува? Тришля. Ама на майтап, нали? Минах му под ръката, под гъбката, той нали седна и взех да го души. А той не знае, нали, да стане. И това тяло, нали, се опитва, той мощно се опитва, ама не може. И взе да умекна. Викам, тупа е, докато не знае какво това. И от тогава този пич се надъха да тренираме. И ние почнахме да тренираме, ама от време на време. И после сменихме работодател. Аз тръгнах от това, защото ме раздразнах. И се тръгнах, а Илия тръгна с мен. И отидохме при един пич от Видин, но той излезе голем, много точен към нас. И това е умно. Отиваме, взимаме го, пиеме кафе в Хилтън, след това отиваме да си кибичиме в Мараята, след това отиваме в японския горе, той да прави фитнес, и там сваляме гаджета и правим какво си искаме. И към 4 часа ни пуска да си ходим. Нали, караме го до тях и ние след това почнахме да ходим всеки ден на Славия. Да тренираме. Аз то да го уча, се бие. И първо почнахме от такова, след това борба, след това такова. Значи, ти може би помниш, че взе да става шоу. Нали? Значи това е животно, аз го метах, го души, го фърлям, нали? Правя го на Штайгър, виж. И те пичовете лека по лека се събират така около ринга и почват да вземат. Помниш ли това? Помним го, да. Това беше на по-късен етап. Да. Нали? Запад. Обаче, мен всеки ден ми писна да тренирам. Нали си стоя. Викам, чакай да тръпна някой момчета, тренират те, аз да им казвам какво правят. Разбираш ли? Аз тогава бех на 36 години. Нали? И го видях този печаля, удря там по чувалите. Гледам, че не е боксер.